Добро утро от Асиенда. Не знам коя дата сме. 26-та година. 18 март. И тук климатизацията на Валя се е включила. И моите също. И след малко отиваме по задачи. Днеска времето не е добро. Но колите са заредени на 100%. Батерията ни е на 68%. Ето ми е любимия инвертор, защото в мрачното време прави 2900. Това прави 1750. Това прави 600-700 вата. Това прави 1900. 350 единия стринг. 263 другия стринг. Ние сега е към 8 сутринта. Т.е. към 9 вече. Добре сме. Много здраве на енергото.